Лева по-силен ли от еврото? Вижте, левът е обезпечен с стабилни активи, ще бъде по-силен от еврото, който в един момент може да го няма. Защото Франция има 120% дълг от икономиката. Италия има 130%. Ще това е Аз ви попитах на мен. ги наказват. Обяснете на мен и на зрителите. Така. Това, че са зле Италия и Франция, как ще се отрази на нас, ако сме в еврозоната? Обяснете ми. Огромен дефицит. И трябва да вдигнат данъците, за да се бият с Русия и да си платят дефицита. И нямат пари, пазарите ги наказват. И господин Кънев това не го ли знае, не знам какво следи. Европейската централна банка с дигиталното евро ще напечата пак трилиони, както напечата и изби инфлацията. Нейният мандат е 2%. Инфлацията стана двуцифрена в еврозоната.